Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мръсни паркури. Разбира се, ако искате още на GTA, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И да ви напомня, че тази вечер в 19:00 съм наживо в Трово и ще играем само в пакта. Да, само пакта, но пък и стримът ще бъде малко по-къс. Така че, ако искате да видите какво ще се случи в нашата история, елате на стрима, а линк към него има долу в описанието. Освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт също ще има долу в описанието. И тук що се размазах ужасно. Този... Карма! Так му щях да кажа как оцеля, показа ми среден пръст и се преби. Добре, както и да е. Сега ви пожелавам приятно гледане. Аз като ви казах, ще трябва да заложим на това. Така. Това ще бъде, предполагам, трудно. И дълго. О, ясно. Но чо ме пеша? Да. Дай му! Саше, тичай! Ох, пребих се. То няма как тук да се прибих. Опа. Давай. По бързата процедура прескачам две такива и почвам да бегам, бате. Ах ти, читър! Ще спамиш ли, бе? То, седи спами, ще спамиш ли, бе? Ти спамиш повече. Не е верно. Дай, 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 дай! Добре, това го забави. Газ, газ, газ. Ало, тъй че аз па нещо не заговориха, мамка му. Къде? Чакай, че сега някой ще препише. Шорта е зад мен. Тримата един за друг. И Фродосът. Тук не трябва да скачаш. Да, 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 да. Мизерник. Добре, че го видях. Няма много да скачам. Хайде, настигнахте тебе. Хо-хо-хо! Леле! Читнах! Yes! What? Давай! Аз паднах. Се да падаш. Ка. Аааа! Какво ми сте аз, геро, бе? Карта капан! Абе, втори път се мета сам. Шит, Фрото не падна. Да си знаеш кой съм, брат. Ти ли, бе? Героя ми падна в някаква мизерна дупчица. Ох, защо имаше дупка там? Ето, мишките си, който дупчици, какво ти кажа. Добре, добре, добре. Ела, мишка. Единия читва, другия лъкър на поразия. Айде пак, ева, айде това. Все ние сме ти в устата. Ма верно. Тея па. Вие за много важни ли си взехте, бе? Давай, давай, аз давай, Сашко. Ай, стани, бе! Абе, старши! Добре. Мале, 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 мале. Единственият начин на Фродоса да ни бие. Кво, бе? Скил, моето момче, скил. Ти никой няма разбереш какво е това да е, ма. Добре. Ето го, виждам го. Червената шапчица. Преби се! Добре. Еба. Леле, за една бройка я се бях гътнал. Опа. Не! Това го мина ли, бе? Чакай, какво? Това отгоре, бе! Мале, ще изкрича си. Ти не знаеш ли? Не. А, е така е като се опитваш да читваш. Ха-ха-ха-ха-ха. Айде, ус! Кво да читвам? Ти читна преди това, бе. Аз се чудя, той е къде върви. Давай, не, давай, не, давай, не, давай. Не, не. Това, на мен нещо ми бъгна, мисля, че ще лефна. Почна с оправданията. Не, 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 не. Айде!
Това не е сериозна игра просто. Така, като не си гледаш чекпоинтите. А, какво прави мога, бе? Брат, ти видя, не мога какво напри. Маре, бега там. Не, бегам, бе. А, what? Ама. Така, право нагоре. Абе, човек, е, не. Има още доста обаче. Би, защото при нас ни бъгва. Моля, кое ви бъгва? Арбе, защото е бати дебелак, си не мога мирно тебе. О, не, това ще бъде трудно сега. Е, пак ни бъгна. Ха, бъгна. Ай, мизерник. Ало, момчета, нещо ми прекъсна интернет. Добре. Кът на Ангел. Ох, това много ме забави, бе. Да нападнеш. Паднам. Извинявай. Не исках да те кълна. Ох. Чай, че са пък и аз се изтропах. Вършам си в играта. Аре де, аре де. Анах се. Виждам го, защото той ще се забави, сигурен съм. Вярвам в него. Аха, виждам къде е шорта. Да, да, тука ще се забави. Аре бе, брат, да, Герой ми е тук, дебел не му мине. Фрост Поко тука ще се забави, повярвай ми. Сигурен съм, вярвам в него. Аааа! Стига бе, не си отвари парашута бе! Ей, Сашко! Браво, шорте. Кво е? Настигам те. Артик се е зад мен. Така. Защо ско... Ми фръс, че имам от любимите ти. Това тука беше много трудно. Знаеш. Не, не! Въпрос е, че... Мале, на косъм! Мале, човек, това тук е много гадно! Определено тук ще се забавите! Ох... Изкарах си акъла. Шорте, за да безъсна ти. Да. Гей! Не, what? Напъваме. Някой се преби май. Абе, what? Абе, не скачи сам, бе, бастун. А, само аз и нямам такива проблеми. Айде. Той е фана запек. Нещо се напъна. Добре, добре, добре. What? Какво? А, там ще видите са. Там, да. Там е болезнено. Моля. Та игра... Ня, това ще едни убие. Та игра е бавка с мене. Чакайте. Може би това не е правилният начин, ама аз ще го читна. Абе, Василий, май някой те вика. Да, да, да. Не, стани за малко от компа, не е хубаво, ще се развалиш очите. Добре, Фро, мерси, че се грижиш за мен. Много не, мило. Не съм аз, кой друг? Не, видях го откъде, майко мила. Айде дай, герой! Хесен, хесен. Има още доста. Не, герой си прави бавка, брат. Ние ще почнем да играем хоро, какво да кажа? А, на онези... платформите ли си? Деца почти, да, смисъл деца на... И мене там ме болеше. Височина, и просто можеш да играе хоро. Няма лошо. Мале, измъкнах се, тука има един лабиринт. Най-после го минах, така. А? Това пак сега какво е за бога. Стигайте, Василе. Да, да. Кой чекпоинти? Аз пребих се, а, на 21-ви. 18-ти, имам време. Да, да, имаш, да знаеш. Вярваш ли в себе си, може да постигнеш всичко? Е така, ама... Не и да ме победиш. Но ти не вярваш, че ще победиш ти, че... Кой ти каза, че не вярвам, че ще победя? Усещам го. Ей, ти пък! Ще се чувства. Освен ако финиша не е някакъв мега труден... Защо не мога го проскоча? А, добре.
Тук това нещо обаче не мога да го разбера. Май трябва мина отдолу ли, какво? А, да се обърна, добре. Мале, ние изкачваме сторежа между другото. Аз съм баяна високо. Така. Тук сега трябва да обърнем. И продължаваме нагоре. Предполагам по крана трябва да се пуснем. А, не. Ето отсам. Опа. Какви са тия стълби, бе, за бога? Моля. Това е broken. What? Broken. За първи път виждам толкова бъгаво нещо. Герой ми не иска да се качи. Бъгна ми героя. Не, аз се проклех. А. Добре, той има друг път. Но герой ми наистина бъгна. А, хвана се, бе. Това явно са повърхности, върху които няма хващане. Само мога да ти кажа, че... не. Не мога ми кажеш нищо. Представиш, че си ням. Добре. 25-я чекпоинт е около минута и нещо. Да. Така, аз съм на върха! Ето го! Идвам! Стой, чакай. Да. Не. Чакай там. Не. Не, няма да е спортсмен. Напротив, ще бъде. Чакай. Няма да бъде. Не, трябва да чакаш. Стига. Ще ти изчакаме до тука. Айде, Фро. Чай сега да не взема да го изпусна някъде, къде е минал. Ето го. Ето го, мизерника. Идва. Идва, маме. А къде съм, бе? Ще го изчакаме. Ми така е спортменско. Ще го изчакаме, за да завършим пред очите му, а не да не ме види как завършвам. Ето го. Ей, Мишок! Провери си го. Заповядай. Не се бам, стига. Стига. Провери го. Дай да направим спринт, едно състезание, слезни. Слезни да направим едно състезание. Какво ще кажеш? Стой! Не завърши! Не бягам! Стига! Виж, аз не бягам! Не ходи там! Там го има... Не! Няма! Ти си трол! Мизерник! Заложи на мен! Да, да сега нашел хекс, не мога да заложим. На Виктор Бомба. А, кой друг, брат? Не, не, на кой друг? На фейк турбо! Ей, арена ти там. А, 10 бона! Сега ще загуба нарочно. Пред някой е спряла някаква жена. Пред двама. Оле, има и полиция ли, бе? Добре. Чай сега да видим къде е частта с паркура, че... Оу! Картинга ми се завъртя за секунда и... Айде! Първата позиция се гътна бързо за момента. Ето я частта с паркура. Някой ме побутна, мерси много. Тоя пич буквално ми помогна. Е, аз кой? Ами Ангел, все пак върху мене си заложил. Има си хаз да не ми помагаш. Има си хаз. О, не. Тук се самоизмамих малко аз. А защо съм трети, бе, бата? Чак си пиши ми по Инстаграм и пак съм трети чат. Така, надявам се да не съм единственият човек, който се чуди какво става тука. Васе, ти коя... Оле, майко... Добре. Дева. Оу. Тук това щеше да заболи много тежко. Не! Чекпоинта... Абе, тия бордюри, човек, ми взимат здравето. Олрайт, се опитах да направя с картинг, между другото. За малко да се получи.
What the fuck случи тука, на къде съм аз бе? Опа! А, видя ли? И аз там с чурек на къде съм. Ама правих работа и тая. Молят се. Добре, хванах го. Оф, ние сме много прости, бе, брат. Още ли сте там? И се чурите? Те да. Добре. Това е много... Не, чакай, аз съм знам откъде си мина, брат. Добра новина за мен. Шало Хекс, кажи ми Шало Хекс. Няма. Ангел Хекс. Арбе... Така. Аде бе Шало Хекс. О, какво беше това, бе? Това е рамо, бе. Скарам я къла, викам от къде падна. Няма човек, който да ме притеснява на тези предни позиции, това е добре. Ох, тук има някакви лабиринти. Оф, истина глупости, бе, брат. Добре. Има още доста натам обаче, има къде да се пада. Добро, че заложих на тебе. Еми, аз ти казах. Аре, Цветко. Опа. А, намери го пътя, бе. Тука как сте го направили това? Не, никак трудно, ама... Бавно става цялото нещо. Чекпоинт, каране на... Къстъм? Пред. Аз май не съм. А! Не, каране напред, шит! Има и завой. Артикса пристига към плажа. Оу, това определено няма да бъде от най-приятните неща. И сега гледаш... Направих го. Има още едно обаче. Бате, стига бе! Ще си загуба първото място заради глупост, ей! Ей! Аааа, ще откача! Ангеле, вътре си, съжалявам. Стига бе! Не мога да го мина! Брат, това е лесно, но не мога! Айде, стига бе сега пара другата страна! Ще откача! Ще си изял телефона! Ако падна... Не, бе, той е стъклен. Кое не мога да направиш, бе, Шаро Хекс? Трябваше да си изям телефона, за да го направя. Ле-ле. Добре. Аз си почти ще го фърст трайна по това. Да-да, аз и на последното паднах и от тогава стана Анди Буморков и сега той пиче зад мен. Той го фърст трайна. Еба ти лудя. Да, той аз стоях да го фърст трайна, обаче паднах веднъж и след това си бра лайката. Аре, минавай го по-бързо там, да печелим 10 палки. Аз между другото, всяка съм заложил на тебе, аз колко печели в края? Нямам никаква представа, зависи от коефициента. Ей, аман! Добре. Не. Добре, поне ще бъде по-интересно. Няма да бъде от... Е така, подарените победи. Опаля. Леле, има и перкали, бе. Леле, минавам! Газ до дупка! Чекпоинт обаче е... Бая далеч! А, ти си още първи ли, бе? Браво, бе. Аз като ви казвам, че лесите неща ме спъват, тия по-трудните ги правя. Ей, тука трябваше да се засиляли. Слагайте табели, бе, хора. Сега трябва да дам назад и от тук да се засиля. Добре, имам последен чекпоинт. Така. Айде, ние сме.
Опа. Еми, на тука вече няма какво да ме спре. В смисъл. Това беше. Айде към финиша! Ара, васа минава. Удри! Финишлайн! Ами, мисля, че стана супер. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още паркури, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.